Здравейте хора, за нещастие изгледах всичките 4 трейлера на Призма и сега съм дължен да дам своята оценка. Сериалът изглежда много вълнуващ, малко неразбираем, но като цяло интригуващ, по мое мнение. Гледайте го, аз ще го гледам и искаме вашето мнение, както на трейлерите, така и на сериала. Дано да запасите разсъдъка си. Чао!